с доктор Ива Бонева, специален педагог и директор на Сдружение за споделено учене ЕЛА. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте, добре заварили. Нека започнем от там, в какво състояние намираме българската образователна система след COVID и след дистанционното обучение. Има да наваксва нашата образователна система, не и само заради COVID и заради дистанционното обучение, но и по принцип. Тя трябва да се усъвремени в много посоки, малко е устаряла. И един от големите проблеми е, че има много голямо разделение между елитните ученици, така наречени, или гимназии, и тези, които не успяват. А какво се случва с адаптацията на учениците? Успяха ли те да влязат в час след пандемията? Отново, да, в голямата си... Учениците влязаха всички след пандемията и голяма част с радост тръгнаха на училище. Но отново, по време на самата пандемия имаше голяма разлика между тези, които успяват традиционно и тези, които не успяват. От бедни, социално депресивни икономически райони, етнически малцинства. За тях беше много трудно. За тях беше почти невъзможно. Докато голяма част от другите ученици се справиха, благодарение също и на учителите, които идеално много трудно, с много жертви, но влязаха в час много бързо. Преди малко засегнахте темата и проблема за разликата между елитните училища. Как може да се преодолее тази разлика? За съжаление, бавно и трудно, но с много целенасочена политика в тази сфера. Една голяма част, от която е всъщност да се подкрепи приобщаващото образование, не като отделна част от образованието, а като просто качествено образование, достъпно за всички деца. Защото има невероятно успешни училища от малки населени места, селски училища, така да се каже, има и такива, които практически не предоставят образование. А какво е умна класна стая? Какво означава този проект и има ли почва у нас? Има навсякъде. Умната класна стая е нещо чудесно. Тя е класна стая, в която има технологии. Те могат да бъдат най-различни, могат да бъдат много напреднали, например, вградени в стените, в масите. Могат да бъдат и по-прости като таблет за всяко дете. И умната класна стая успява да следи данните за участието, за справянето, на отговорите на всеки един ученик и да подава след това съответните задачи. И да дори на индивидуално ниво може да задава тенденции, които учителя да следи. Но всичко това може да се случи и на хартия, на ръка, ако учителя следи оценките, сравнява ги с тези по другите предмети, говори си с колегите, правят екселски таблици, което отнема много повече време. Но за самите ученици пък умната класна стая е нещо много по-интересно, привлекателно. Това е начинът, по който съвременните деца учат и мислят бързо, в образи, така че за децата тя е нещо много добро. А има ли подобрение в училищната среда сега, след като заплатите на учителите вече са повишени? Има ли интерес към тази професия? Има, нали, така наблюденията мисля, че има повишен интерес към професията. Има особено в по-малки населени места, има по 30 души за едно място кандидатстват учители понякога. И въпреки това все още има специалности, нали, като примерно английски, за които няма достатъчно, или места, в които няма достатъчно учители. Дали се усетила качествена промяна в училищната среда, не мога да кажа. Не бих се осмелила. Мисля, че за сега все още не. Исках да поговорим малко и за промените в образователната програма. Как може тя да се усъвремени, да стане, да се адаптира с хода на времето, в което живеем?
много, много спешно трябва това да го направи. Много благодаря ви за този въпрос и то е по няколко начина. Значи ние първо трябва да осъзнаем най-после, че ролята на училището вече не е да предоставя знания, в смисъл на факти и данни, защото те са на един клик разстояние. Но ролята на училището става все по-важна в това да възпитава граждани, т.е. свободни и отговорни хора, и да помага на децата да се научат да учат и да общуват един стък на социално-емоционални умения. Т.е. да общуват отговорно, да познават себе си, да управляват емоциите си, да избягват конфликти. Но едно от нещата, които, когато говорим за да се научат да учат, е, то звучи малко вече като такава, като базуърд, нали, като модерна дума, проектно базирано или проблемно базирано учене, то е ключово и то е точно обратното на това как в момента работи нашето образование. При нас сега в общия случай даваме знания, след това го упражняваме и след това изпитваме. При проектно или проблемно базираното учене имаме задача, т.е. имаме изпит, децата търсят знанието, с помощта, разбира се, на учителя. И след това, след като решат задачата, упражняват това, което те вече са открили, но сами. И так, това е по, как да кажа, по-пригодния начин към съвременния свят. Имаш въпрос и търсиш неговото решение. И ролята на учителя тук е много важна, разбира се. Но обратното, когато изсипваме информация и чакаме тя да се усвои, да. То, това са, нали, няколко примера за такива, за такова осъвременяване, за такива иновации. Другото, разбира се, е разнообразието в класната стая. Работата с всички ученици, работата по групи, работата на по различни проекти с различни групи ученици, разделени според интереси и умения. Всичко това е нещо, което ние трябва все по-спешно да въвеждаме. На мен ми се иска да се върне малко към темата за технологиите в образователната система. Как тези технологии правят един час по-ефективен? Ами, те го правят първо по-интересен, по-увлекателен за децата, което е едно от основните неща. Децата и възрастните учим по-добре, когато ни е интересно, когато ни е любопитно, когато сме мотивирани. Другото нещо е, че това е езикът, на който децата са свикнали да общуват. Сега, по време на COVID, и понеже и вие попитахте, те децата откриха цял паралелен свят на класната стая. Нали, имаше класни стаи, които течаха онлайн в Teams, паралелно в Discord течаха съвсем други процеси между самите ученици. Те са свикнали с технологиите. За тях те са по-лесния начин. А това е по-достъпния за тях език, то е много по-визуален, много по-интерактивен. И освен това там се съдържа много повече информация, която може да бъде адаптирана спрямо ситуацията, спрямо въпроса, спрямо задачата, спрямо класа или детето. Много са, наистина. Това е пътя. Подобрява ли се всъщност нашата образователна система след финансирането на тази област? Ами, според мен става все по-добра. На все повече места в България могат да се видят невероятни примери за интерактивно преподаване, за приобщаване на всички ученици, за работа в екип. Част от това е, че много учители имаха възможност по различни програми и проекти европейските отидат в чужбина да видят, да почерпят опит. Но има още много и много и много, което да се направи. Принципа парите следват ученика. Какво мислите за него? Добър ли е? Би бил добър, но не... При нас той малко се изкриви. Той работи в едни общества и не толкова в нашето. Тоест, аз мога да кажа много плюсове и много минуси на този принцип. Той може би е добър в условията на реална конкуренция, но там, където такава няма, защото са малко деца и те намаляват, вие знаете, тогава се получават изкривявания, като това да не
да не пишем ниски оценки на учениците, да не ги караме, да не сме достатъчно строги с тях, не ги караме да присъстват, но да ги водим като бройка. Има много училища с мъртви души, реално. Детето се води там, но всъщност не ходи и никой не го кара. Никой не го кара, защото то не иска, понеже не му е интересно, но и в част не го иска, защото той прави пречи на учебния процес. И това по някакъв начин се предизвиква и се обославя от парите след това детето. Тоест трябва да има поне два механизма. А откъде според вас трябва да идват парите за финансиране на дигиталното образование? Ами откъдето и всички останали. В момента мисля, че 4,4% от брутния вътрешен продукт в България се отделят за образование, но не съм сигурна. Това би могло да бъде достатъчно, но трябва да се управляват по-разумно. Ние не можем без това. Това е бъдещето. Ние не можем да лишаваме децата от адекватно, качествено, съвременно образование. Как би изглеждала една класна стая на бъдещето и как би могла тя да се финансира от държавни средства или някакъв друг вид парични гаранции? Със сигурност тя не би изглеждала, както са в момента, три редици чинове и учител отпред. Би била, вероятно, децата са седнали в кръг, децата могат да са на пода, може да има много работни маси. Основен принцип в педагогиката е колкото се може повече сензорни системи да участват. Тоест не само слуха, седим и слушаме госпожата, но ако може нещо да правим, да виждаме, да работим в групи помежду си, т.е. да има някакви задачи за да упражним, да обсъдим. Т.е. тя би била едно много шарено, раздвижено пространство с пуфове, вероятно, кръгли маси, шведска стена, защото някои деца имат нужда да се катерят, имат нужда да изразходват физическа енергия, за да могат да внимават след това в час. И вероятно би било едно шумно и шарено място. А как изкуственият интелект би могъл да промени образователната система? По много начини, но аз не съм специалист, не мога да... Сега с появата на чат GPT и с алтернативите, които той дава, в тази връзка как би могло това да повлияе върху образователната система? Аз не мисля, че това би повлияло върху образователната система. Би могло да бъде много успешно използвано в отделни класни стаи, в отделни гимназии, от отделни учители, които са достатъчно подготвени и децата са подготвени и имат интерес към това. Образователната система има нужда от много по-сериозни системни промени, свързани с достъпа до качествено образование, например, на всяко дете. Докато това е изкуствения интелект, тези технологии, те са и ще продължават да бъдат привилегия на отделни училища и гимназии, които имат възможност да си го позволят, имат интерес, имат добре подготвени учители за това, защото всичко, технологии, пространства, но ролята на учителя е ключова и най-важна. Тя може да не е да предостави информацията, но тя е там, за да научи ученика как да я търси, как да използва, как да работи с нея. Тоест, подготвените учители са нещо много важно. Какви биха могли да бъдат алтернативите на една традиционна форма на обучение и образование? Ние с вас в предварителния ни разговор си поговорихме малко за вашия проект за зелен образователен център. Би ли могъл той да се превърне в една алтернатива? Ние със сигурност бихме очаквали да имаме много посещения от деца. Колкото повече време децата прекарват навън, извън класната стая, особено когато е топло, но и не само, толкова по-добре учат, толкова по-интересно им е. Отново говорим за мотивация. При нас в този зелен образователен център, който изграждаме в момента в село Стъргел, до София. Идеята е да бъде място, в което има много демонстрационни нови технологии. Така, соларни, вятърни, водни, всякакви. Така че децата да видят
бъдещето сега, нали, какво ни очаква. Но и да могат да се научат да общуват с другите деца, със себе си, да усетят природата, защо трябва да я пазим. Защото ако казваме на някой, трябва да правиш нещо, то обикновено не работи. Хубаво е самото място да покаже на детето защо природата е важна за нас и как ние сме част от нея. Без назидателност. Просто самото място да учи по начина, по който е създадено. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря.